Свидетели сме на продължаваща хладна пролет. Как ниските температури се отразяват на овощните култури и какви са щетите от студената вълна? Говорим с производител на кайси и ягоди от Тутраканско. Свилен Калчев е и регионален представител на браншова камара Плодове и зеленчуци за област Силистра. Температурите паднаха в нашия регион до минус 6-7 градуса, което в фазата, в която бяха повечето овощни градини, беше на практика пагубно. Пораженията по ранните сортове, било то и сливи, и череши, и кайси, праскови, са 100% почти навсякъде. Късните сортове има нещо запазено, но на практика това, което остана, няма да има такова стопанско значение. Така че тук отново можем да бъдем благодарни, че Министерството се отзова на нашата покана за среща и успяхме бързо, в най-кратки срокове, да организираме тази среща и да си измисли вариант работещ, с който по някакъв начин да се компенсират тези загуби. Другото е спасение от това нещо, на практика почти няма. Отново има системи, които се използват, но това са скъпи съоръжения за дъждуване, които пък за малките производители, които сме тук, на практика пак е непосилно като задача да се постигне.